Докато чакаме повече хора да се съберат, ентусиастите от мечти и отбори заформят една от предвидените игри. Подготовката на фамилиатлона е готова и остава само да бъде изпробван. Разделяме се на 2 групи по 3 човека. Раздават ни се карти на местността, които обхващат терена на играта и по-точно отделните пунктове, които трябва да намерим и да преминем успешно задачата, която ни се дава. Не ни отнема много време, докато намерим първият пункт. Получаваме инструкции и разбираме, че трябва да отгатнем 3 гатанки, за да преминем по-нататък. Бор е висок 20 метра. Охлювът се скача всеки ден по 2 метра нагоре, а всяка нощ слиза с 1 метър надолу. За колко дни охлювът ще скачи на върха на бор? 19. Следващото препятствие изисква малко повече физически усилия. Добре, че и тримата се оказваме достатъчно подготвени за скачане с чувал. Добре дошли на втора база. Как беше в първа база? Справихте ли се с психологическата атака от нашия отбор? Справихме се. Десно. На втора база ще изпитаме вашата бързина и физическа издръжливост. Целта е да преминете по едно трасе, което е с 5 конуса. Трябва да ги заобиколите, като сме го направили по-интересно за вас, да има чувал на краката. Всеки от вас трябва да мине и да даде чувала на следващия участник, като пак трябва да сте много бързи. Трябва да следим картата, която ни е дадена в началото, за да намерим следващият пункт. На рисунката се вижда, че трябва да търсим неравност или падина. Отдалеко забелязваме синята лентичка и се отправяме към нея. Никак не е лесно бягането по неравната поляна. Тук трябва да прерисуваме картинка, за да докажем, че сме преминали и през този пункт. Отправяме се към гората и виждаме следващото предизвикателство. Който не е събирал разделно буклук, да му мисли. Добре дошли! Имате за задача да съберете всички разпръснати боклуци в радиус 2 метра от центъра на това дърво счупено и да ги разделите според начина на рециклиране. След като преминаваме и през това изпитание успешно, се запътваме към другото.
Не след дълго получаваме указания и за следващото препятствие. Тук трябва да слушаме напътствията на съотборника си, за да стигнем с затворени очи до бял лист, на който да очертаем длънта си с фломастер. След това всеки трябва да напише послание в очертанията. Когато махаме превръзките на очите си, забелязваме, че другият отбор наближава. Затова с пълна сила се отправяме към последното за фамилиатлона изпитание, което се оказва и най-впечатляващо. И тримата участници в отбора трябва да преминат по въжета, завързани между няколко дървета. Не се затрудняваме много, но идва и по-трудната част, когато двама състезателя трябва да се разминат на опънатите кръстосани въжета. Това наистина си беше голямо предизвикателство. Преминаваме го успешно, а съперниковият отбор вече е тук и чака да застъпи. Така, той те подпира. Пускаш ли си какъв да той ти отпира тук? Ти ще се бъдеш тук. Супер, ай сега. Съмнушката и се разминавате. Ти го държиш, ти мини назад. Давай. Трябва обаче не да Подпри кръка. Трябва да избути. Подпри кръка. Така, сгъни. Супер. Ей, това е. Браво. Да ти опора. Де сама не може да мине. Валете мене! Стой! Качвам. Браво на съотборниците! Браво! След последното препятствие се оказва, че другият отбор се е справил по-бързо от нас. Но за това пък има отнети наказателни точки заради погрешно разпределяне на боклука. В крайна сметка и двата отбора завършват наравно. Ще ни обясниш ли какво е това въжена градина? Въжената градина, това е съвкупност от няколко въжени елемента, които са направени така, че да представляват някакво препятствие и деца или възрастни да преминават от едно място на друго, включвайки различни активности. Няма значение колко килограма тежиш, можеш да преминеш по тях. Да, общо взето, в зависимост от възрастовата група, нали, може да има някои по-тежки, други по-леки, но общо взето за една нормална въжена градина може да минат от деца от 8 до хора до 80 години. А колко голямо може да бъде цялото препятствие? Зависи от броя елементи. Всяка между две дървета, както е в случая, имаме един елемент. Така че в зависимост от броя въжета и броя елементи може да се определи големината й. А ти как избра точно тези дървета тук? Ами защото така бяха подходящо разположени, така да се каже, за да може да навържа въжетата от едното да се преминава на другото, на другия елемент. И затова. В зависимост от това може, от задачата или от предизвикателството, може да са на различни места, по-единично разположени нещата. В случая решихме, че така, когато е на едно място, ще е по-добре, нали, за да се мине на един път с едно качване.